Трети, богове. Дефи и герои. Вишен Господ. Ако някой търси истината, Бог вижда, и ако някой лъже, Бог вижда. Българите сториха много добрини на християните, ромеите, а християните забравиха. Но Бог вижда. Надпис на колона, буквите гръцки и думите гръцки. От времето на последния езически хан Преоян и горчивината в думите е наша. Раз звезда мисъл след поражение ли са те, или, щом призовават Бог за свидетел, призовават и потомците, затова върху камък са написани. След хан Пресиян богът на ромеите ще стане и бог на българите, същият, когато за извоюваната победа над гърците при Клопотница цар Иванасен ще възхвали върху друга мраморна колона, тъй като Бог така заповяда, понеже без неговото дело, нито слово не се извършва. Християнският Господ ще затъмни чертите на езическия върховен бог на българите, но няма напълно да ги заличи, победеното езичество ще присъствува почти до наши дни, сякаш ни гледа ослепеният Владимир Отстъпника, който бил виновен за това, че в името на своя бог не бил толкова жесток, за да бъде победител. И лъвът от символ на величието и мощта на ханската власт и старите богове, хан Умур так поставя два лъва в двореца на Туча, ще остане. Като декорация в улуците на манастира в Аврадака. Край Преслав. Лъвските зеници, някога изпълвани от майсторите за наячии с червена боя, не излъчват на нато гняв, нито смирение, те не познават човека, затова очи в очи ние изпитваме тягостно усещане, бързаме да ги отминем, пред нас е едни от многобройните варианти на машината за сантиметра клане на времето звезда. Върховният бог на българите няма своя Олимп и затова е като че ли навсякъде и има всевиждащо око. Понякога е чудно дърво, което е вършило върше до ясно небе и клони клонило до черна земя, това е светозното дърво, равно на самия Господ. Той е със синьо рухо като небето и сам е небе, възпяват го като разсърден железен бог, че се разсърди да мирни Господ, или пък заплашват с него, наричайки го дървен, ще играе дървен Господ. Сред хората на земята се явява като непознат бело брат Сетареп. Интимно и същевременно почтително българите го наричат Дядо Боже, а в песните, Шен Господ, Боже ле, Вишни Господи, или съм си Господ коня оседла. Нека споменем и писаното от Пенчо Славейков, който добре е познавал душата на българина, религиозните чувства, възрения и представления на тоя земеделец езичник народ не са високопарни. Например, той е притеглил цялото небо, заедно с Дяда Господа, към земята. И ние често виждаме тоя стар, бело брат, небесен стопанин, да ходи пешком по света, да се от. Бива на гости у земните стопани, да ги се радва за плода на техния труд или да дели мегдан с някой луд гидия. Когато българинът селянин, по някаква необходимост, или така, при случай, с походи небето, той разказва на своите събратя за него тъй, като че ли е ходил в някое комшийско село, дето Дядо Господ е нещо като кмет, кротко и добродушно изпълняващ своята официална длъжност. Тая ме също като тук веднъж, разправя една народна приказка, един не съвсем предпазлив нашенец бутнал с теме небето и, не щеш ли ти, главата му се промъква отгоре. И вижда той е истински нашенец там, малките божета, те, ангелите, насядали на голата земя, да ядат от една голяма паница попара. В жалостта си за своето умряло чедо една добра българка кълне господа, вярвайки, че той е причинил смъртта, Боже, да ти умрат божетата. Много от това, което казва Пейчо Славейков, е вярно, но все пак той прекалено е приземил бога на българите. В многобройни легенди, песни, пословици и поговорки, клетви и благословии се очертават функ. Циите му на създател на света, негов господар, който дава блага на хората, помага им, съди ги на лъча наказва, той е боксът бичи 1-4, събира данъци и оре земята. Той е ту бело брат старец, който носи турбичка пръст, а това е цялата земя. То язди на Сеур Елен не начало на една кавалка да от богозе е здачен, то е конник. Важна е ролята му на помагач, в благословията помага Бог, и в много бройния покръмфн и народни легенди, в които двамата с дявола сътворяват света. Двамата са дружници и сътворението на света. През 1845 година в Слепченския манастир Виктор Григорович открива ръкопис, от който съставил българската версия на мита за сътворението на света. Привеждаме по-голямата част от нея, и рече Господ, да бъде кристално небе на железни стълбелове. И да бъдат езера, облаци, звезди, светлини и вятър. И като духна и своите недра, насъди рая на изток. Емразът е от лицето Господне, гърмежът е гласът Господен, утвърден на огнена колесница, мълнията е слово Господне, което изхожда от Божиите уста. Слънцето е от вътрешността на ризата Господня, а луната от лицето Господне, понеже Господ си отри лицето. И рече Господ, да бъде на земята Тивериадско море, солена вода. И слезе Господ по въздуха на Тивериадското море Ермалък, и видя плаващ по него гморец, пък като застана над него, рече му, гморецо, кой си? И отговори, аз съм Сатана. И рече Господ на Сатаната, гмурни се в морето и изнеси земя и камък. И Господ, като преломи камъка на две, даде и с лявата си ръка половината от камъка на Сатаната. А другата половина удари с жезъла си.
От огнените искри на камъка Господ създаде архангел Михаил и Гаврила и излетяха ангелите. Сатаната направи от камъка безбройната бесовска сила на боговете. И рече Господ, да бъдат 33 кита на Тивериадското море и на тези китове да бъде земята. Този разказ се разглежда като особено близък на богомилските космогонични представи, които имат свои основенци в фолклора на източните славяни, старите славянски литератури, но най-многобройни са българските народни легенди. Старите изследва звезда. Чи съзираха в тях влиянието на иранската митология, вечната борба на двете начала, доброто, Ахура Мазда, и злато, Ариман, Конто, манхейството беше унаследило и пренесло на Балканите. Поч. И в наше време стана известно изследването на съветския етнограф А.М. Золотарев, родовой строй и първобитная мифология, авторът и кратко загинал през 1943 година по време на войната, в което на основата на богат фактически материал дуалната организация в архичните общества се разглежда като всеобщ сетадии, а митът за близнаците богове като нейно отражение. Митът за близнаците е разпространен сред много племена и народи по цялото земно кълбо, но някои от детайлите са достояние само на определен кръг народи, свързани по кръв, тъй като митът се смята за свещен и се пази в тайна като собственост на съответната група или племе. Затова се вярва, че митът може да бъде заимствуван единствено с кръвта, т.е. пара на смесването на две племена. Разглеждайки и балканските версии за сътворението на света, Золотарев предлага аргументирано тезата, че мотивът за гмуркането е възникнал първоначално в Азия, в средата на монголоидните племена, а при славяните и на Балканите е попаднал в епохата на великото преселение на народите. Негов носител вероятно са пребългарите. В коледните песни на гребейците, населението между Руса и Силистра, което е стотинкиро, местно, се пее за син Галунчец, врана, който изважда от морето мраморен камък. И обра. Зад на враната творец пак сигурно отвежда към са Азия. Ще рече, че значителна част от дуалистичните представи на богомилите са домашно градиво, а не са внесени от манихейството като ерес. И че известието за богомили по време на цар Петър ще да е вярно, защото дуалзмът на богомилите бил реак и яга на победеното езичество и възмездието за ослепения Владимир Хръсате. По наблюденията на Золотарев, дуалистичният мит за устройството или сътворението на земята е едно от древните наследия на всички племена от Евразия и Америка като отражение на дуалнородовата организация. За този мит са характерни братските отношения между твор. Ците, демюрзи, противоположност на качествата, единият е светлото начало, другият тъмното, равноправие в сътрудничеството. Мотивът за гмуркане. Той е по-късен и ограничен по разпространение, като отначало гмурец е била птица, заместена по-късно от сатаната, а самото богомилско вероучение е било създадено по пътя на използуване на митовете на южните славяни. Българските народни легенди за сътворението на света от Бог и Сатана, издадени още през 1925 година по един блестящ начин от Йордан Иванов, изобилствуват с редица любопитни подробности. Така според една легенда отначало съществувала само вода, Господ бил сам, но му било криво, че сънен нямал другарец. Веднъж, като се разхождал, мярнала му се сянката и той я повикал, стани, друже. И сянката се изправила пред него, човек, но не е човек, а дявол. От тогава Господ се сдружил с него и дявола му станал приятел. Един път Господ рекал дяволу, хайде да направим земя и хора. Да направим, съгласил се съдружникът му, но как? Господ го посъветвал да се гмурне във водата, защото навсякъде около тях била безкрайна вода, и да каже, преди да се гмурне, с Божия сила и моя. Но дявола хитрувал, не казвал първо, с Божия сила 4 звезда, затова не успявал, и едва на третия път изпълнил предписанието и се гмурнал, та докачил с ног. Тите си пръст. Бог взел пръста, що изнесъл дявол агморец, и от нея създал престол, колкото да седнат двамата само. Седнали двамата и Господ заспал. Тогава съдружникът му започнал да тегли престола изпод Господа, за да го удави и да остане да царува само той. Но дяволът теглил, а земята все расла и расла. Тогава го взел по ръце и потръгнал да го дави, но земята продължавала да расте пред него и той все не могъл да стигне до вода. Тъй кръстосал малката земя, благословил ено този начин и тя продължавала да расте вече сама. По друг вариант, земята е създадена от пяна, която дявола взел от мястото, където се бият моретата. От морската пяна Господ направил пита, която станала голяма колкото един харман. Средата на хармана Господ посадил орех и вързал у него златна люлка. В люлката седнал сам и започнал да се люлее. Люленето го приспало и тогава дявола се опитал да го удави, но не успял. Съперничеството при сътворението на света, а понякога и убийството на брата-близнак, нека припомним Ромул и Рем, е познато и на митологията на мордовци, емарийци и чуваши. Особено ценно е за нас, че и чувашите имат дуалистични легенди, тъй като те също са наследници и апрабългарите. Когато Юм отворил, заповядал на своя по-млад брат Кереемет, който плавал по безкрайните води като патук, да се гмурне и да достави земя. Кереемет се спуснал, взел земя, но скрил от нея в устата си.
където пад, нала земята на Юмо, се образували равнини, където паднала земята на Керемет, планини и скали. Ке. Керемет бил длъжен да се подчинява, но не искал, затова Юмо го свалил от небето. Юмо създал добрите духове, а Керемет – злите. Юмо направил човек и поставил при него пазач голо куче. Керемет подкупил кучето с шуба и приближил човека, онлюл го от главата до петите и по такъв начин вложил в него греховното начало. До сущ същото познават и българските легенди. Съдружникът хитрец, за да заличи следите от опита за убийство, събудил господа, сетани, господи, да благословим земята, виж колко тя порасна, докато ние спяхме. Когато ти ме носи на четири страни, за да ме хвърлиш, и направи кръст с мене, аз благослових земята. Отвърнал Господ. Дявола хитрец се разсърдил и посрамен, побягнал. Във вариант от Слатина, Ловешко, се разказва, че той запазил от маята под езика си, надявайки се, че и той ще направи своя земя, но когато Господ благословил земята да расте, започнала да расте и неговата под езика, разчекнала му устата и започнал да плюе. Там, дето паднала плюнката на дявол. Ла, израсли планините. Как Господ спрял земята да расте? Дяволът избягал, а земята станала голяма и все растяла и небето не могло да я покрие вече. Господ не знаел как да я спре, затова повикал своя съдружник. Но тъй като след ореха Господ създал здравеца и босилека, а после останалите треви и животни, за да не остане по-назад, дявола сътворил козата и като идвал при Господа, оседлал пръча, комуто направил юзда от праз, затова и досега козите имат бради. Като го видели, ангелите войни му се присмели, дявола се разсърдил и се върнал тощас назад. Господ пък сътворил пчелата и кратко заръчал, иди и кацни дяволо на рамото и слушай тайната как да спра земята да расте. Подобна мисия на разузнавач има пчелата и ехетската митология. Когато богът на плодородието Телепин изчезнал, настъпила суша, после – глад, и тогава богът на бурята събрал боговете. Слънчевият бог изпратил Орел да търси неговия син, но Орелът не го открил. Тогава Ханнахана, майката на боговете, изпратила пчелата, която открила Телепин, ожирила го в ръката и крака, помагайки му да стане. Пчелата литнала от Божията ръка и кацнала на рамото на дявола, който тържествувал, ех, че глупав Господ. Не вземе един прът, пък да кръстоса на четири страни и да каже, стига толкова, земя, а ми се чуди какво да прави. Пчелата се върнала и казала, и аквото чула. Спря. Ла земята да расте, но небето не могло да я покрива. Събрал Господ животните на съвет. Таралежът бил най-умен, затова го наричали Стара Вяра или Дядо Дръгнч, и той дал съвет, като посочил себе си, Господи, не виждаш ли, че аз, като се свия на кълбо, ставам по-малък. Тогава Господ взел един прът и започнал да шибея земята, сбъхтал я туктаме, повдигнал я някъде, някъде пък с крака я стъпкал, скъсила се тя, смалила се, та небето успяло да я покрие. Стани, хвани врага за нога. Но дявола, наричан още брат на Вълшен Господ, не мирясвал. Както в повечето дуалистични митове по-малкият брат е завистлив, мъчи се. Да подражава и все не се получава това, което нека. Като видял, че Господ създал човека, дявола казал, Господи, ще направя и аз. Направи, стига да можеш. Отвърнал му го. Спот. И дявола направил човек, но не могъл да му вдъхне душа и да го оживи. Духъл, духъл, не може. И феда си го тръснал на земята, а от глината се получил вълк. Не щеш ли, в това време на гости му отишъл Вшен Господ, а дяволът, като искал да се похвали, че и той може да твори, рекал на вълк. Ка, стани, хвани Бога за нога. Но вълкът не мръднал. Бог го погледнал, паре. Къл, стани, хвани врага за нога. Вълкът скочил и дявола се оплашил, та се хвърлил във водата, но успял да скрие само единия си крак. Вълкът отхапал другия му крак, затова е останало и такова име на дявола като едноногия или куция. Тук отново проличава, че дявола е свързан с водите, с долу. С криво коленце е белязан още и Трифон Зарезан, а самите трифунци – трите дни. След Трифон Зарезан, в Западна България са и въл. Чи празници, през което време името на вълка не се произнася. Вълчи празници има и през ноември, траят десетина дни, като последният е посветен на Куцолан. През тия дни не се шие, не се отварят ножици и се извършват редица обреди, за да се запази добитъкът от вълците. Както се вижда и от името на вълка Куцолан, между него и неговия създател дявола съществува определена връзка, белегът куц или еднонок. Това отвежда към змейската природа на тези персонажи, защото змията се схваща като еднонога и е от подземния свят, т.е. Едноногостта става сигурен знак за хтоничността на Зарезан, дявола, вълка и п. Вълкът е животното на Аполон, на Хермес куче давец и на Марс. Във вълк се превръща легендарният Боян от известието на Лиудеперант, с сив вълк по земята е сравнен и Боян, внукът на секотия бог Белее, от Слово Ополко и Гореве.
Вълк е водач на коледарите в песен от Сбябово, Русенско. Момчета вълчета нарича своите момци войводата на Хай. Душка дружина. Като антропоним ще го срещнем до наши дни сред българите, и то в двата варианта, славянския вълко, вълчо, вълчан и тюркския курти. Ако брат, Курт е бащата на основателя на държавата на българите. Тъй, че заварената традиция била освежена и обновена със сходни представи у прабългарите. В дейността на двамата съдружници Вишен Господ и дявола съществува и съгласуваност. Първият създава плодородните низини и домашните животни, вторият – непристъпните планини и дивите животни. Щом има вълк, ще трябва да има куче, което да отбранява стадото. Не минало много време от създаването му и вълкът огладнял. Бог наредил на овчарите да му дават по едно агне. Но веднъж, когато Господ сам бил пастир, вълкът дошел. Господ му посочил едно дръгливо шиле, ала вълкът не го харесал, спуснал се към по-тласто агне. Тогава Господ го ударил с патерицата си, или с кавала, покръста и го прекършил, после взел два камъка и ги чупнал, те се превърнали в две кучета, които насъскал по вълка. Или хвърлил ръкавиците си по него, а те мигом станали кучета. Продължението на тази легенда отговаря на въпроса, от кога гарва на течер. Господ ударил вълка през кръста с цепеница, която останала забита в тялото му. Гарванът се заловил да извади цепеницата, до тогава той бил бял, и докато я извадил, почернял. Освен пастир Господ бил и урач, веднъж вълкът му удавил единия вол и той го впрегнал в ярема. Вълкът паднал без сили на бръздата, тъй Господ го уверил, че волът е по-як от него, от тога. Във вълкът не дави вол. Сядбата на слънцето. Когато Господ заженил ясното слънце, поканил всички животни на сватбата, само своя съдружник отминал. Дявола се разсърдил на Господа, яхнал заек и побягнал. Господ изпратил поди. Ремо пак пчелата, за да подслуша какво ще каже в яда си. Пчелата го застигнала и кацнала на шапката му. Дявола си думал ядосан, Господ не ме кани на сватбата, но като ожени ясното слънце, ще се народят слънченца. Че като почнат да греят, ще изгорят света. Тогава ще видя какво ще прави. Пчелата чула, избръмчала и ритнала. Дявола се обърнал, досетил се, че и тоя път тя е подслушвала, и я подгонил, за да я убие. Пчелата, беш, той, по нея, тя бягала, а той все я гонел. Щом я понастигнал, взел да хвърля стрели, за да я убие. Тя, сиротната, едва се затурила зад една върба. Дявола минал от другата страна, тя пак се заслонила, та той хвърлял стрелите си по върбата и само тук тъмея позакачил в снагата. Като отишла при Господа, казала какво мисли дявола за сватбата на ясното слънце. Разтурили сватбата и слънцето останало неженено. А на пчелата от тогава кръстът и кратко е тънък, защото тя се оплакала на Господа, че дявола и кратко угрозил снага звезда. Та, и той я благословил тъй тънковита да остане. Ето че дявола знае повече от самия първотво. Рец, сватбата на слънцето ще доведе до нарушаване на първоначалния порядък, до хаос. И владее тази тайна, защото владее над злите сили и е изначален противник на установения ред. Падналите ангели. И сътвори Господ човека от глина по свой образ и подобие. Твърди и християнската религия. Всъщност, ако разменим местата, човек сътвори своя Бог от глина, всичко ще бъде наема с той истина. Защото с керамиката, която човек от крил, е свързана и неолитната революция по нашите земи. Огънят е утвърдил в глината тогавашните представи за божествата като животни от периода на тотемизма и като мъже и жени. Идолите на жени са много по-често срещащи се, с издути кореми, подчертани ханшове, бедра и гърди, те, всичко онова, което е свързано с плодородието и ни приближава до идеята за богинята, Дева е майкам. Има и красноречиви примери за отдалечаване от природата и приближаване до чисто човешкото, намерената в селищна могила от Северна Добруджа фигура на Емислителя, в позата има нещо сходно с едноименната скулптура Народен. Антропоцентризмът в митологиите на много народи е доминиращ, но въпросът за моралните ценности на човешкото битие се поставя едва при световните религии, които се считат за вторични митологии. Човекът се е откъсвал все повече от природата, осъзнавал е своето аз и започнал да търси хармонията в света и със света, търсел е доброто. Нравственото отначало е било това, което удовлетворявало човека в малкия колектив, сред който е и първичният естествен култ, а някъде в началото на новата ера световните религии отразили принципите на общочовешка нравственост. Но при тези религии започва и преследването на мислещите другояче, започват да горят кладите на инквизицията. Бог се превъплатява в човек, роден от жена, и в името на същия този Бог човек са горели кладите през средновековието. Вторична митология има и в богомилството, което е рожба на идеологията на социалиоугнецните в средновековна България. Още Йордан Иванов пи. Са, името на поп Богомил трябва да се впише в аналите на историята на лично място между другите благодетели и я човечеството. И именно по въпро
За създаването на човека богомилите значително се различават от официалното християнство. Богомилската тайна книга разказва за неуспелия бунт на Сатанано и изхвърлянето му от Божието седалище. И сам Бог му дава 7 дни, за да направи каквото пожелае като подражател, светлината му беше отнета, лицето му стана на цвят като нажежено желязо и се уподобни изцяло на човешко лице. С опашката си той повлече третината Божи ангели. Пос. Ле намисли да направи човека да прилича на него и да му слугува. За тая цел той заповяда на ангела на третото небе да влезе в глинено тяло, пък като взе част от това тяло и направи друго във вид на жена, заповяда на ангела на второто небе да влезе в женското тяло. Ангелите, щом видяха, че са обелечени в смъртна форма и че са различни по вид, те, мъж и жена, много плакаха. После Сатаната им заповяда да извършат плътско деяние, съвъкупленне, с глинените си тела, без те да проумеят, че с това правят грях. При това Създателят на злото намисли в своя ум да направи рай и там въведе човеците. И тъй, според българската версия за сътворението, земният свят е дело на бунта на много стари ангели и самите човеци са паднали ангели. Цялата богомилска космогония е ориентирана към социален протест на преоценка на моралните ценности, който е установило християнството. И ако то има място в нашето изложение, то е, защото тези идеи са резултат от трансформацията на домашни представи и същевременно значителен принос в духовния живот на средновековна Европа, тън българския. Ерес. В народните представи изконно не съществува грехопадението на първите човеци, няколкото записани легенди за Адам и Ева и изгонването им от рая. Са под прякото влияние на Библията и апокрифите. Но в една къса легенда за мъката българинът по-своему е мотивирал появата на човека. Господ създал мъката, а нямало кому да я даде. Дал я на дървото, дървото изсъхнало. Дал я на камъка, камъкът се пукнал. Тогава създал човека и дал мъката на човека. Заповядал на земята да го храни, а земята започнала да реве. Не реви, казал Господ, ти ще го храниш, ти ще го прибираш. Човекът и сантиметра ръта. Когато Господ направил човека от земя и го оставил да съхне, дявола с кришум се промъкнал и пробил тялото му с шило на 41 места. Идва Господ по някое време, за да вдъхне душа на човека, ала за негово очудване душата не се задържала. Хъм, това е направил дявола, за да ме накара да правя друг човек. Ето пък аз какво ще направя. И кратко Господ накъсал треви, затурил всичките 4-10 дупки, а една оставил отворена. Като му вдъхнал душа, човекът се изправил, огледал се и попитал, Господи, защо не запуши и тази дупка? Тази дупка е смъртта, отвърнал Господ. Затова умира човек. А тревите, с които запушил дупките Господ, станали лековити билки. Господ учи мъжа да оре, а жената да тъче. Библията стоварва вината за грехопадението върху жената, богомилите я смятат за равноправна. В народните легенди жената се оказва сътворена не от реброто на своя мъж, а от опашката на дявола. Ангелът, когато Господ изпратил да вземе ребро от спящия Адам, бънала измамен от дявола, конто откраднал реброто и хупнал. Подир него се. Втурнал Божият пратеник и тък му го застигнал, дя. Вола се мушнал в една хралупа и само опашката му останала да стърчи вън. Ангелът дълго го дърпал. Дано го измъкне целия, но като не успял, откъснал му опашката и я понесъл към Господа. Именно този и материал предоставил на Първотвореца да благо. Слови за жена на първия мъж. Когато Господ започнал да гради рая, повикал майстор, комуто обещал за награда да даде своята дъщеря за жена. Но с майстора дошли още двама помощници и като нямало що да ги дари, превърнал котката и кучето си в дъщери. Затова ня. Кои от жените имат характерите на котките и кучетата? Във всеки случай, често в пословици и анекдоти българинът има жената за по-голям дявол от дявола. А когато на първия мъж и първата жена се народили деца, Господ слязал да ги благослови. Които заварил в чесани и умити, благословил да бъдат беоляри, а другите да им бъдат слуги. Тъй било узаконено и социалното неравенство. Според друга версия съдбата на новородените се определяла от часа и трапезата, на която сядал Господ. Мъжът орал, жената прела и такала. Господ отишъл при урача, който не знаел как да оре и като изкарал бръзда, нарамвал рамото и го занасял пак в началото. Казал му Господ, карай и на тъй, и на тъй. И му показал как. Отишъл при жената, тя тъчала. Но не връщала сувалката, а откъсвала вътъка и пак почвала от начало. И не е научил да я връща. Минало време. Отишъл Господ при урача и попитал кой го е научил, а урачът смирено отвърнал, че Господ го е научил. И бил благословен. Да ореш до обяд и да го товариш с колата едно. Попитал и жената, кой те научи тъй бързо да тъчеш. Кой ще ме научи? Сама самица, бърза бързица. Е, що ме тъй, благословил я Господ, да. Тъчеш 3 дни, да го носиш под мишница. Животът ила човека.
човекът поискал да знае колко години Звездани ще живее и какво ще прави. И рекал му Господ, ще живееш 30 години и ще повеляваш на света, защото ти си най-хитър. Човекът благодарил за добрата съдба, но го звездадините му се видели малко. Дошъл волът да пита за своята ориз. Господ отсъдил, човекът ще ти бъде стопанин. Ще ореш, ще теглиш кола, а яденето ще ти бъде слама. И ще? Живееш 30 години. Волът поморил да му намали годините, щом жи звезда вотът му ще бъде само работа. Господ взел 20 от годините на вола и ги дал на човека. Дошло ко звездачето и отсъдил Бог, човекът ще ти бъде стопанин. А ти ще му пазвездазиш къщата, стадото и стопанинът си ще пазиш. Щатски ядеш коричките от софрата му. Кучето и то поморило да му намали годините на кучешкия живот. 20 от тях взел човекът. Дошла и маймуната и отсъдил Бог, човекът ще ти бъде стопанин, ще те храни. Слешници и плодове, а ти ще го размиваш. И маймуната се отказала от 20 от годините си, та ги взел човекът. Затова до 30 години човек живее човешки и повелява на света, от 30 до 50 живее като волф хомот, се работи, от 50 до 70 е куче пазач на събраното, а от 70 нагоре е като маймуната. Засмях на всички. Ай звезда! Почакай кратко, земер малко, а спък щатски е до и кратко да. Дявола предложил на господа да по. Делят света на две, земята да е моя, а небето нека си е твое. Да разделим и човеците, нека живите да са твои, а мъртвите, мои. И си разменили запис договор. И когато мъртвите станали много, Господ разбрал за сторената греш. Та изпратил Свети Петър да чиракува при дявола, за да разбере кога ще може да бъде развален този договор, тук идва и идеята за Бобчуин, спаси. Теля, която носи християнски отпечатък. От част от ангелите войни, които Господ създал в началото, започнали да се бунтуват против своя Създател и той ги изгонил от небесата. Едни останали. Във въздуха и станали на паяци, други се скрили във водата, трети нападали по земята, от тях произлезли злите духове. А когато Господ и дявола си поделили света, земята тръгнала след Господа към небето, но той я спрял, почакай, земю, аз пак ще се върна. И отто. Гава се получили планините. Защо? Според най-първите изследвани митовете са създадени, за да отговорят още в най-дълбока древност на въпроса, защо? Изправен пред тайните на битието, постепенно осъзнаващ себе си сред околния свят, човекът и до днес е любопитният дивак, който в цифри си представя атомната смърт на планетата Земя. Въпросите на древните са неочаквани и понякога безсмислени, като че ли само заради разказа, който придружават, защо небето е високо и защо е дребен класът на житото, защо трепетликата трепере и какво е бил щъркелът. Тези разкази за потекло, та наретиологични легенди, са изключително популярни сред българите и са ценно свидетелство за народопсихологични наблюдения. Зорницата и Емамикерванът били сестра и брат, Янинка и Янкул, които били сирачета, живели разделено, без да се познават, и поради това нарушили забраната за брак. Когато узнали, превърнали се в две звезди, които се срещат веднъж на 7 години. А Млечният път, или още наричан Кумовата села. Ма, станал от открадната слама, веднъж поп откраднал от сламата на дядо Господ, но кошовете би. Ли проданени и сламата се изтърсила от двете страни на стъпките на кобилата. Когато Господ видял това, казал. Нека се запали тая слама и никога да не гасне, за да се знае, кога поп е крал от Божия слама. Още по-известен е вариантът, в който кумецът. Краднал от кръстника си слама, затова наричат още Кумова слама Млечния път. Все в това добро старо време, когато Господ често. Спохождал земята, дарил един човек с чувал, пълен с змии, гущери и жаби, но го предупредил да не отваря чувала. Ала любопитството го надмогнало. Човекът отворил чувала, изпълзали гадините и плъпнали по земята. А Господ превърнал този човек в щъркел, който цяло лято скита по реките, ливадите и блатата, за да събира това, което разпилял. Суровата борба за живот човекът е могъл да оцелее само като се опре народа, към който принадлежи. И тези малки човешки колективи се има. Ли свои неписани закони, които съхранявали натрупания опит, предавали го във времето напред. Ние погрешно мислим, че колективът потискал творческите изяви, че животът в тези общества е животът на тревите, безименни и вечни, напротив, по-скоро. Неписаните закони предотвратявали егоизма на отделната личност. Така били създадени редица забрани, тенар табу. Нарушаването на тези забрани или тяхното спазване най-често са арматурата, върху която се изграждат фабулите на голяма част от етиологичните легенди. До наши дни достигна забрана. Та младата невеста да говори в първите дни на брака, схващано като уважение към свекър и свекърва и кума. Но някога това обредно мълчание е било налагано, за да се опази животът на невестата, тъй като в този момент от брака тя преминава от един социален статус в друг и около нея кръжат много зли сили.
Такава срамежлива невеста, която го вяла 9 години и от срам не продумвала, се превърнала в лъстовица, защото мъжът помислил, че невестата му е няма, и се оженил за друга. Като се венчал за втората, първата му жена и кратко била зълва. Тя неволно се опряла в булката, която се разсърдила, блъснала я и кратко рекла: «Махни се от тука, немтурнице!» А първата отговорила: «Чакай да те венчая първо. Защо си се разцъкала като лестовица?» Като проговорила, мъжът и кратко посегнал да я хване, но тя се превърнала на лестовица и той само докачил опашката, която останала раздвоена. Та и булка, която говяла на свекър и свекър. Ва, замесила пита, но докато ги чакала, изяла питата. И отсрам се захлупила с нощурите, а отдолу оставила лопата за пеща. Свекърът, като не намерил питата и видял, че булката се е скрила, е проклел тъй да си остане вовекн. И тя се превърнала на костенурка. И невестулката е превърната от свекрова клетва невеста. Затова и невестулката цял живот е невеста. И все преде, тай когато нападне кокошки, слагат пред курника хурка и вретено, да преде, да не пакости. Картовете пък са непослушни синове, конто не могли да разделят бащината земя, затова и досега ровят пръста. Етиологичните легенди са твърде разнообразни, и у всичките са отнесени към времето на първотвореието, когато от множеството предмети и живи същества първият човек отделял онези, които ще му служат, организирал природата и обществото и вместо Бог превръщал хаоса в космос, в порядък. И законите на този порядък го отличавали от останалия мир. Изключенията също били включвани в системата, но те били педагогическите примери. Ето два, защо трепетликата трепере и овесът не се меле. Господ минал през гората и всички дървета му се поклонили. Трепетликата не щяла да се поклони и Господ я проклел, да се раждаш, дето есен слана пада и чак през пролетта се топи. И да трепереш и без вятър, и с вятър. Минал Господ и през полето. Сич. Кижите навели глава, за да му се поклонят. Само. Овесът не навел глава, не се поклонил. Господ го проклел, да се раждаш овежито, да не те мелят и да не те освещават. Трите поколения хора. Според древните гърци отначало бил златният век, след него на смяна дошли сребърният, медният, героичният и железният. Неправомерно се смята, че бог Кронос е бог време, напротив, Теспо. Делели схващанията на редица по-примитивни митологически системи за цикличния ход на нещата. Според древните Рим закономерно паднал след 12 века при Ромул Августул, Константинопол не оплътнил 12 века, но там също се затворил цикълът от Константин Велики до Константин 11. Времето на християнските представи е затворено между идването на Спасителя и неговото второ пришествие. При това краят на света повтаря акта на неговото първосъздаване, но с обратен знак. Очистителният огън, в който всичко ще се прероди, не е характерен само за християнската есхатология. Някои песни от коледния цикъл имат предвид този огън, когато споменават изгарянето на света гора. Значителна. Част от календарните празници са посветени на годишното подновяване на това начално време. Време. То между началото и края гърците виждали като развитие на света от добро към лошо. Смяната на трите поколения, богове, Уран, Кронос и Зевс, по всяка вероятност отразява смяната на културите в континентална и островна Гърция и по същество дублира историческото време. Чак до приемането на християнството римляни и гърци обичали сатурналиите. Като спомен за Златния век, когато отвъдният свят идвал тук на земята с обратен знак и робите. Ставали господари за няколко дни, а господарите – роби. При българите тази цикличност най-добре се изразява на нивото на един затворен годишен цикъл. И докато селскостопанската дейност се ориентира по Гергьовден и Димитровден, то обредната практика отчетливо следва движението на Слънцето. Астрономическите познания на нашите предци са значително по-високи, отколкото си ги представяхме доскоро. От съчинения на старата българска литература. Най-често преводи, личи, че българите са проявявали жив интерес към небето и към времето. И докато за края ни повествуват обикновено литературни творби, то пак на фолклорно ниво съществува представа за трите поколения хора. Първите хора били великани. Когато падали, пречупвали се и не ставали повече. На много ги препъвала капината, затова те и кратко се кланяли и кратко правили курбан. И една друга подробност предава легендата, те не се бояли от грамотевица. Щом чуели гръм, хващали си главите и казвали, каменна ми главица. Какво ще ми сториш? Струва си да припомним, че в представите на древните индоевропенци небето е каменно. Господ ги погубил и създал древните хора, педя човек, лакът брада. На тях пък пакости им правили пчели и мравоняци, качвали се по бъзъка, да си търсят воловете. Те се губили и стреволяка и буренака и змиите ги изпугал наум. И тогава Господ създал. Средните хора, които са и до днес, им заповядал да се опасват през средата с пояс, за да помнят, че са средни.
Ще рече, че поясът на фолклорния българин и коланът на жените, тъкан с изключителна любов и с много шарки, е белег за свой и за договор с Бога. Впрочем, невестинските колани опасн се наричат изуници и народната вяра ги свързва с небесната дъга. А небесната дъга пък след всеки дъжд се появява като знак за живот, тъй, че потоп няма да има, тъй както Господ обещал на хората. Златният век или царството на бързаците. Знаменитият босненец Стефан Веркович в своето описание Бита Болгар населяющих Македонию от 1868 година предава една чудновата легенда за царството на бързаците. Когато Господ ходил по земята, видял веднъж момък със стрела в ръцете да си почива под сянката на клонест дъб. Господ му поискал вода и хляб и момъкът с радост го гостил, за това, като му благо. Дарил за честа, го благословил и надарил с сила и юначество, живи елени да лови, да покорява и най-дивите коне и както язди, тъй да устрелва летяща птица. След благослова си Господ станал невидим, продължава легендата, а момъкът, като станал бързонок, уловил един звездоосей елен и една кобила, която говорела. Еленът му намерил слънчевата сестра, за нея той се оженил, а говорещата кобила го отвела при една дива самовила. Бързоногият моемък борзък разбил дива самовила и освободил мно. Жество човеци, които тя държала окувани в черна пещера, тия человеци тя била привлякла при себе си с красотата си. Борзък научил освободените човеци на земеделие и образувал свое царство, в което той царувал мирно, както и поколението му. Тон разделил народа си на две съсловия, на земеделци и всадници, конници. Земеделците били слуги, а всадниците – господари. Именно потомците на цар Борзък се занимавали с яздене на кон, с скачане и слов. Царството на бързаците просъществувало много векове, но откакто те почнали да развъждат лозя в земята си, да употребяват техните плодове, то тяхното царство било съсипано от южните вещици. Почти дословно предадохме втората част на легендата. Някои думи, садници, звездоносен, южни вещици и пр, издават литературна подложка и доколкото славата на Веркович след Веда Словена е незавидна, ще трябва да се опрем и на други примери, за да защитим автентичността на текста. Момчето награждава Борзък, името вероятно е съхранена па. Емет за славянското племе Берсяци, от благодарност. За добро посрещане. Дъбът и стрелата са атрибути на славянския перун като грамовержец. Освобождаването на човеците от плена на дива самовила, която ги е привлякла с хубостта си в пещера, напомня посветителни обреди. Колко год ограбването на мома Селен ще подкрепим разказа на Веркович с песен от село Сеушица, Великотърновско. Град градила малка мома, заградила две ябълки, две ябълки, две червенки. Дея гледа добър юнак, че прескочи висок дувар, че откъсна две ябълки, че удари малка мома, литна сокол в синьо небе. Штом. Повтори добър юнак, изскочил е златен елен, на рога му сребро люлка, сърмен фустан. Хвана юнак малка мома, тая качи я се урелен, та си прати си високол при негова стара майка, да и кратко носи добри вести наклонена черта 4 подобно на цар Борзък и аберсяците и сетомогил, ния цар Слав е владетел от времето на златния век, когато имаше обилие от всичко 4-1. В тяхната компания се нарежда и Каган Михаил, когато историята беше избрала да бъде кум покръстицел, а митът бързо побра в своето прокрустово ложе 4-4. Както вече са отбелязали, истинските исторически събития после се побират в прокрустовото ложе на готовата митологическа структура, оказвайки се само несъвършено възобновяване, повторение на своя абсолютен прообраз, локализиран в митическото време 4-4. Тъй и Борис Михаил, когато знае и българския покривен летопис 4-4 като покръстител на българската земя и бе благословено царството му, става митически герой на първоначалното време. В третото – пророче. Ство Данилово от старобългарския писател Попва. Сили и Драгол съобразно седмовърхото шаманско дърво, седмовърхия Вавилон 4-4, седемте планети, които били известни на средновековните гърци, а оттам и на старите българи, Господ е венчал седем царе, от които Румел в Рим. Константин в Цариград 4-4, а за българите царство не е дадено, но те въстават начело с Каган Михаил. Поради това, че съчиненията на този писател не са издадени у нас, ще се задоволим да приведем преразказа на Емил Георгиев в книгата му «Литература на втората българока държава». Ще въстанат българите начело с Каган Михаил. Той ще тръгне от Слънчев град, ще се бие и ще побеждава, ще умира и ще възкръсва, ще се увенчае със слава и дори сам ангел Господен ще прогласи. На тебе Бог е дал звезда, а царуваш над всички народи, където слънцето огрява. Каган Михаил ще бъде и в Рим, където ще дойде непознат, но различни знамения ще съберат около него патриарси и книжовници, ще го познаят, че е цар и след нови знамения римляните ще го засият. Със злато. Но той ще остави Рим и ще тръгне за нови подвизи, ще укроти русите бради 4-4, ще тръгне срещу мъчители, дошли от изток. Измаилтяни ще нападнат и пленят цялата българска земя в негово отсъствие и Каган Михаил ще ги срещне при Средец. Ще стане велик разбой, тригодишен жребец ще потъне в човешката кръв и ще бъде победена войската на Каган Михаил. Но той ще събере от Витоша плани. На сироти, попове и дяци и ще тръгнат с кръстове срещу врага и патриархът ще върви пред тях.
и ще се оплашат враговете, наречени Егри 4-4, и ще бъдат победени. И след още войни ще дойдат добри времена, ще настъпи живот, какъвто никога не е бил и никога няма да бъде, ще бъдат обновени черквите и ще бъдат направени сребърни олтари. И ще има нов владетел след Каган Михаил, от брака между българин и гъркиня ще се роди син погибелен и ще започне да царува антихрист. И тъй, преоткритият Каган Михаил от духовния мир на старите българи встъпва с претенциите на водач, на кумпокръстител, на първоначинател. Титлата Каган отвежда към хановете, към историческия Беорисе Михаил, поетичният слънчев град, към фолк. Лора и култа към слънцето, а цялото изложение всъщност е един мит. Характерът на начинанието и тази книга ни задължават не само да реконструираме от фрагменти цялото, но и да го защищаваме. Каган Михаил не е ли квази-историческата земна проекция на слънчевия Тангра, който също е носел титлата Кан. Понататък ще стане дума за това, че в българските песни ясното слънце е кум, кум е Идан Богдай, но кум е и архангел Михаил в народната вяра. Към същия период на покръстването отнася и живота на Михаил Воин, средновековното житие на този български светец. Родното му място е потука, предполагат Батак, и също като Свети Георги е Змееборец. А змееборството е притъкмено и насрочено към първоначалното време, борбата на Зевс с титаните, или пък към началото на новата година. Когато описва хубостите на Златния век от това първоначално време, авторът на българския Апокрифен летопис го вижда през очите на земеделски народ, имаше изобилие от всичко, сиреч, пшеница и масло, мед, мляко и вино. А когато змееборецът Свети Георги, но се споменават имената и па Свети Никола, Свети Иван и Архангел Михаил, посипала мята, от нея потичат трите реки на изобилието, първа река, бяло жито, втора река, руйно вино, трета река, мед и масло. Според изследвани на руските билини Михаил Войн от потука преминава в известната билина за Михаил Потукович, в която той е богат на змееборец. Единодушно се признава, че върху образите на богатира Михаил Ивановнч Потук и Емарелевец силно влияние е оказала митологията, а се говори и за общност на епическото сказание, възникнало на руско-българска почва. Нека допълним, че в Симеоновия изборник зодията Стрелец открива поредицата от изображения на отделните зодиакални знаци противно на тяхната подредба по Мартенската нова година, а самата фигура на мъжа с лък и стрела е с нимба. В дните под този знак на зодиака се намира и празникът, предназначен за Михаил Войн, а формата на лъка твърде много напомня лъка от Кана 2, на съкровището от над Сент Миклош. Впрочем, след толкова много фрагменти към образа на Каган Михаил и успоредици, и макар не всичко да е аргументирано добре, очевидно е, че за средновековната ни духовна култура той е една реалност. Последното време. С името на Михаил, вече като княз, е свързана и представата за последното време. Всъщност това е напълно закономерно, посочвахме вече, че цикълът при Константин 11 се затваря, като се има предвид и първият Константин Велики. Пак ще се гридържаме в преразказа на Емил Георгиев, посоченото по-горе изследване. Михаил се свързва с последните дни, с зареза на Стария свят. Когато свършат неговите дни, той ще се отиде при кръста, ще му се поклони, ще възложи върху него своя венец и ще предаде духа си на Бога, се каза ието на Сивила, която в народните представя се слива с Самовила, а в троянската притча богините са били пророчици, се твърди, че на света има три царства, първото е гръцкото, второто – българското, третото – алемейското, като с българското царство е Светият Дух и именно българите ще оредадат в последния час правата вяра на Бога, т.е. единствените ще останат до край верни нему. Последното време, във видението на пророк Исаи започва със събития в Нови Ярусалим, Константинград, след това събитията се пренасят в Румания и в земя Мезина, навярно е Мизия. И за битка се споменава на някакво сигигово поле, където ще излезе старица да събира гори човешки кости. В друго видение пак се споменава за старица, която събира пшеница, ечемик и овес, т.е. дошло е Господнето време. И тогава остриганите бради бягат и златна врата се отваря. И идва Господ, който влачи със себе си много дърва и подпалва. Всичко. Блазето мува, който има пещера, той ще се спаси. Завършва видението на Даниил пророка. Тук не е трудно да видим, че последното време е сход. Но на първоначалното време на сътворението, че на потопа съответствува световен пожар, който води към обновление. И цикълът започва отново. Господ добър госта. Въпреки че между похватите при изграждането на образа на върховното божество в творбите на старата българска литература и в записаните от век насам песни и легенди съществуват различия, Вишен Господ е единен и твърде често под тънкото покривало на библейските наслоявания прозира домашният му езически облик. Докато фолклорът се занимава твърде много с първоначалното време, отговаряйки на въпроса защо, то последното време е изключително обект на писмените творби, в които, с редки изключения, фолклорното блика ок. Всеки ред.
Вярно е, че падането на царството на цар Костадин и порушаването на света гора в народните песни също имат за обект последното време, но те са затворени в системата на годишните обреди и обредни песни. Смисъла на «разрушава се», за да се поднови, и поради това есхатологичен с черти са приглушени, а образът на върховното божество е много повече приближен от доземното битие. Затвореният кръг лято, зима се задържа до късно в бита на патриархалния българин, дори историческото време се нагажда към цикличното годишно време, затова последните балкански владетели преди падането под турско робство получават виза в българския коледен цикъл. Втори, унаследявайки имена на стари езически божества, служат на върховния бог и са негов знак за присъствие, нещо, което е съществувало и в средновековните балкански представи за държавата и властта. Многобройните светни в християнството са проява на скрито многобожне и спомагат за раз. Товарването на върховния бог. Това положение в фолклора е изконно, затова и фолклорното ниво на българските митове, което се опитваме да възстановим, е твърде близко до прообраза. Ще открием с изненада, че според някои легенди справедливият върховен владетел на всичко живее в някаква могила. Там селянин отива на гости, за да върне визитата на Господ. Странното местожителство е остатък от прехода предед покровнител към небесното божество. В известната по всички краища приказка за надлъгването между кьосав воденичар, жив дявол, и момчемливър монологът лъжа на момчето отразява предишни, отречени представи за Бога, световното дърво и пр. Като съпоставим известните ни варианти, излиза, че при монолога импровизацията на разказвачите играе незначителна роля. Именно тази приказка има предвид Пенчо Славейков, когато споменава за нашенеца и малките божета, конто ядат от една голяма паница попара. Монологът лъжа на хитрото момче започва с загубването на една пчела вряза, която баща му хуква да търси, възсядайки петел. Намира я впрек. Пъта, взема си я, но от хомота пчелата има рана. Лъе кувалия с орех, но орехът се хванал и пораснал голям орех, който стигнал до небето. Не щеш ли, като хвърлял камъни и буци пръст да брулят орехи, на върха се появила нива. На нивата поръсло жито, което пожанал един глиган с забит в него сърп. По стъблото на житен стрък или по натрупаните купни баща му стигнал до небето, за да види Бога. Кога излезнал горе, Господ немало, той бил на уране. Белкчетата ручали кисело млеко. Като си дошъл бок от оране, било валило дъжд, а опинците му били свински, та ги носил на купралята. Като си приказвали, нашенецът и Господ, духнал силен вятър, съборил купните, по които се качил. Чудил се бащата, а хитрото момче с какво да слезе от небето. Господ излязал поразумен, та го посъветвал, скубни влакна от брадата, навързвай ги едно на друго, та слез. Така е и сторил. Един от вариантите съобщава, че с това станало на Коледа и самото хитро момче сека. Чилу на небето по житена сламка, на Коледа се не. Мах работа, та почех да се качим по сламката и да видим, що работи Господ на деня, кога се е родил. Качих се, та стигнах до небето. Ушнух с глава, та го пробих. Погледах, дедо Господ прорезал сламката, от нея шубелти мед като от чешма. Сетарецът пълнили, пълни големи като бъчви златни паници, а белщята лижат с пръсти. Я ги придебах, та една по една паниците нахвърлях през дупката, що потроших на небето. Звезда, Господ го съзрял и заради поразиите го изгонил. И момчето хитрец наставило влакна от брадата съна, та започнало да се риза, както и бащата. И тъй като било зима, запалил огън да се сгрее, влакното се прекъснало и паднал. А като падал, съна думал дано падне на кумовата слама. Не паднал на кумовата слама, паднал на кумовия камък, та се пръсна кост по кост. Тогава синовете му го взели и го събрали на куп, пък се чудили къде да го заровят, на могила или на средорек. Ако го заровят на могила, хляб ще има, вода. Няма, ако го заровят на средорек, там пък вода има. Хляб няма. Най-сетне го закопали на могила. В тази лъжа много образи не са от Мирасего, и пчелата или петелът в основата я Божието е мироздание, и орехът, житената сламка, като световно дърво и посредник между небето и земята, и Богът урач. И тези влакна, които са неизвестни от други представи като път и мост за отвъд, и закопаваното на могила са по същество разказ за подредбата на я и важните неща, те е космос. Особено важно е спо. Еменаването в един от вариантите, че това става на Коледа, когато се пеят и пеоните за победата на Змея Бореца, когато се подрежда хаосът и се възобновява. Силата на живота за нов годишен цикъл и когато според народните вярвания небето се отваря само. Остава да кажем, че подобни диалози в началото ия. Всяка нова година и като ритуал до световното дърво, до неговия ритуален модел, са известни и в други митологии. Най-известен пример е словесният двубой между Одепн и Вафтруднир от старшата Едда. Подобна е структурата и значението и разумника или беседата и тримата светители в старобългар. Ската литература. Ето така е виждал, вече като лъжа, древният българин света. Пошегувал се е със своите предста. Ви, като ги е вложил в устата на хитрото момче, но ако само заместим воденичаря с дявола, ще видим.
че именно познанието на структурата на този свят, на митологията, онова, което е свое, осигурява победата. Много повече са примерите, в които сам Господ е добър гост. Модерните изследвани виждат в славян. Ската дума Господ, сложна дума, чиято първа част се извежда от гост. Привеждат се и български примери, които се смятат за много архаични. Най-често се разказва за познатия или неразпознатия бог гост. Тези представи са формирали и гостоприемството, с което са се характеризирали славяните, пък и не само те. В древните гръцки и ведически текстове гостът е надарен с божествени атрибути и домакинът няма право да не го подслони и нахрани. Подолу привеждаме един от най-хубавите български варианти на «Господ добър гост», публикуван от сърбина Симо Милутинович през 1827 година. Когато Господ създал света, поискал да види как живеят човеците и слязал от небето най-напред на Стара планина. Престорил се на старец с голяма бела брада и бели дрехи, взел тояшка и тръгнал по българската земя. Над вечер дошъл в едно селце, за да нощува в него. Влязал в първата къща на край селцето, седнал и я прага, замислил се. Стопанката си била дома, ала не го видяла, защото си имала работа, затова, когато се върнал мъжът от Оран, ви. Дял го и го поканил, уморен си, ела вътре, отдъхни си, ще те нагусетим, що е дал Бог, макар да е сиромашка къща. Тами. Влязал старецът с весели очи, стопанката с год вила от що имат гозба. Ала не куснал от гозбата й. Както това е познато от множество други варианти, най-популярен от които е жертвоприношението на Авраам, поискал да му бъде принесен в жертва малкият му син. Съгласил се мъжът, сам извършил жертвоприношението, за да не види майката и да жали. А когато всичко било приготвено и отворили пещта, що да видят, сияела цялата пещ и къщата от светоста на детето. Всичко било позлатено и сияело като слънце, и момчето седяло хубаво, весело, светло и здраво. На главата му стояла корона от бисери и безценни камъни, на пояса при бедрата му имало меч. В дясна ръка държало книга с златно писмо, в левицата стискало пшенични класове. И старецът ги благословил, останете си със здраве. Заради вашето добро сърце ще имате добро по нивите, по стоката и благослов и мир на децата и внуците ваши от Господа ще имате. Симо Милутинович изказва предположение, че тук има богомилски елементи. В българския фолклор е известна песента Аврамова жертва, която е по библейски мотиви, но има записи, в които момчето е Милчо Богомилчо или Даньо. В горния запис трябва да виждаме едно божествено дете, надарено с атрибутите на божеството на войната и плодородието. В хода на изложението на тази книга ще стане дума многократно за върховния бог на българите, за щото останалите богове, деви и герои дублират неговите функции, ще го видим да гради рай от мъртви души или да наказва морето, или ще е седнал на трапеза, в рай Божи на трапеза, дето Господ хлебец яде, дето Господ винце пие. Или пък с него са седнали слънцето и месеца, а стара Божа майка е права и отслужва. На бъдни вечер българинът кани Господа и Божа майка на своята трапеза, а в колетна песен стопанинът размита с белосилкова метла, че ще му дойдат добри гости, съм си Господ, а се урелен, а подир него, Божа майка на белобрада кошута. След нея и останалите, за които ще стане дума по-нататък. Стара Божа майка. На златни колца. Потръгнала е стара Божа майка от злата тронята и сладко рано с златни колца на сребърни черкилца. До средата на 20-тия век бабин. Ден се празнуваше по селата ни поезически първично и жизнено, единственият ден, в който моралът на българите позволяваше на жените да пият до забрава. Пътешественици в миналото и изследвани в наше време са отбелязвали свенливостта на българката, но на този ден тя изричаше солени шеги. Античността на Балканите познава такива изключително женски празници на почитателките на оргиастични култове и още в древността са били отбелязани като непристойни с тяхната разюзданост. През средновековието презвитери и епископи ще изричат анатеми, но бабин ден ще остане като израз на преклонението на земния човек пред най-святото в природата – раждането. Покровителка на родилките е Богородица и е почитана предимно от жените. Във възрожденските женски черкви, отделеното за жените място сред богомолците, неизменно стон икона на Богородица с младенеца. Божата майка е изпитала родилните мъки и загубата на чедо, затова ще бъде благосклонна към молбите на всички майки. Но към нея за по мощ се обръщат баснарките при лекуване. На трупа. Ният през хилядолетията човешки опит, предаван в безписмена среда, се е превръщал в чародейство и опитните старици, бабите помагачки на родилките и баснарките са били смятани за земните наместнички на Божата майка. Опитът в самото бабуване се е предавал от майка на дъщеря или близка родственица, както впрочем и при баснарките, а твърде често в едно селище бабата и баснарката са били едно и също лице. Този факт, както и редица действия на бабите, навеждат на мисълта, че имаме работа с остатъци от практики и представи за общоселски жрици на Божата майка.
На бабин ден рано сутринта бабата минава по всички домове, в които е помагала на родилки, и се окъпва пеленаците, а по големите деца и булките дари с червен влас, вълнен конец, благославяйки, да си червено като власеца и да бръмчиш като пчелица. По същество бабата свещено действува, затова вещите и думите, с които си служи, не са подбрани произволно, а са айсбергите на глобални представи. И вярвания, често пъти неосъзнати от изпълнителя, но задължително смятани за сакрални. Особеният начин на предаване на тайнствата осигурява тази сакралност, при това макар често да са придобити от конкретния опит, те се смятат за дело на предните, приписването на думите и на действията на опита на предците осигурява тяхната резултатност. Слу. Чая червеният цвят има магическо значение, цвят на кръвта и на небесния огън, на мъртъвците и на боговете, а власецът дискретно представя присъствието на предстари, свързани с славянското влас, бог на плодородието и добитъка. Пчелата пък е вероятният зооморфен двойник на стара Божа майка. На обед всички жени от селото, които имат малки деца, отиват в дома на бабата, носейки пити, беяници, кокошки и вино за общата трапеза. Когато донесат всички пити, бабата ги слага на куп, крие се зад тях и пита на висок глас: «Булки, виждам ли се?» «Не се виждаш, бабо!» отговарят в купом жените. «До година хич да не се виждам!» Благославя бабата! Този момент е съществен и той сигурно указва, че се има предвид не само култът на християнската Богородица, но и един много по-архаичен култ на богиня на плодородието, каквато, да речем, е била Деметра. А почти същият обред е документиран и за славянската култова практика на остров Рюген, при което се обръщат към жреца на бога Свентовит. Преди да се вдигне трапезата, бабата се е презре. Шето по остатъците от нея и по жените, за да раждат. После жените вземат колесар, само двете колела на една каруца, и изнасят на ръце и тържествено слагат бабата на колесарката. Най-младите жени се впрягат и завеждат бабата на чешма или река, където я къпят. Това е също тъй широко разпространена обредна практика, чрез която бабата се очиства от досега си с отвъдното. Тържественото шествие се придружава от гайдар или гадулар, единственият мъж, комуто е позволено да вижда и чува какво правят и говорят жените на селото в този ден. Практикувало се е и маскиране. На бабин ден мъжете пазят къщите, а ако шествието от жени при отиване на чешмата или при отиване на уелския мегдан и кръчмата срещне някого, то по знак на бабата жените в купон го хващат, а бабата най-тържествено го удряла скросно, атрибут, присъщ и на водача на кукерската дружина и подобно на Тирса на Дионис, има фалически смисъл и пак насочва към култ на богиня на плодородието. В православния календар бабин ден е отбелязан като ден на преподобна Домника. Името и кратко идва от латински «господарка». В коледарските благословии се среща сетаненик Доминик, вариант на сетаненик Господиник. Димитър Маринов, Народна вяра и религиозни народни обичаи, привежда една еньовденска песен от Айтоско, в която се възпява домна царица, сравнена с лестовица, върви подир хубави еньо и кара бели и червени облаци. Пак там има и друга песен за домна царица, която пита ясното слънце дали знае биле за рожба, и му обрича с добитата по такъв чуден начин дъщеря Марина. Може би в този случай се указва на другото име на старата Божа майка, великата богиня или господарката на живота, известна и като Кмбела в Мала Азия. В античността в Кмбела виждали Рея, майката на Зевс. Като преживелица от Ематнархата и Секицката Ре. Лигня познава върховната богиня Табити, покровителка на царското огнище, пред което скитите давали клетва, и се предполага, че това е змиевидната богиня прародителница. И в тракийския Севтополис са намерени изображения на змии върху подови пло. Щатки, свързани с култ към огнището. Изброените до тук примери ни дават основание да заключим, че идеята за Дева майка нито е откритие на християнството, нито е патент само на един народ и колко не са прави онези, които в култа към Богородица виж. Дат единствено продължение на култа към египетската Изида, твърде популярна и на Балканите през късната античност. Българският вариант на великата богиня пази връзки с идеи и представи на траките. Познати са изображения на кибела, които ни представят богинята на колесница или на трон. На колесница возят и бабата на бабин ден, предназначената за нея песен на коледарите също разказва как на златни колца е потръгнала стара Божа майка, за да обходи света гора. Тя ще кръщава, венчава и прощава, накратко, ще кумува както Дан Богдан, кум Иван и архангел Михаил. Ала света неделя я връща от път, защото света гора е порушена. В друг вариант на същата пета песен Божа майка е с Божи колца, а в колцата – малък бога. Стара Божа майка се задава с гърмел и е сравнена с змия и мечка. Змията отвежда към змиеногата богиня прародителка, а мечката към култа на Артемида в Гърция, посветените на тази богиня момичета се наричали мечки. В българските народни приказки мечката е баба Меца. Представите за великата богиня, покровителка на плодородието и живота, намират своето продължение. Ние и в образите на старата Юда, огнена Марина и баба Марта, и дори в Чумамория.
Старата Юда е също така Дева Майка, но тя не е Божа, а се противопоставя като владетелка на дивата, необуздана природа. В народния календар Люта, Чурута и Окнена Мария са три празника, които съответствуват на първите три месеца от годината, познати като Голям Сечко, Малък Сечко и Баба Марта. В подобна комбинация са Йорданов ден, Иванов ден и Бабин ден. Според един грузински извор през 11 век в Сливиздия, близо до Атон, е имало статуя на българска езическа богиня от мрамор, за която вярвали, че слънце и дъжд и всякакво добро се дава от нея, тъй като тя има власт да дарува смърт и живот, коемуто пожелае. В българска дуалистична народна легенда, записана в Бесарабия и публикувана през 1868 година в СП. Общ труд, се казва, че братът на Мария, Йордан, като тръгнали двамата за църква, помислил, че ще му се смеят, задето сестра му е мома, а вече е лехуса, върнал се вкъщи, възседнал коня си и взел се улица, копие, с което след това пробол сестра си в едната град. От тази рана се родил и младият бог. Очевидно тук имаме работа с твърде стари представи, актуализирани в мита за Богородица, защото в раждането на младия бог взема участие и братът на Божата майка. Най-широко разпространен е митът за раждането на млада бога, който тежи като каемък и пари като огън. И тъй като никъде не се споеменава бащата, ще трябва да приемем, че се повтаря схемата на древногръцката митология, Гея породила Уран, а след това двамата дали началото на второто поколение богове. Стара Божа майка къпе млада бога в чимшрово корице, златната му люлка е закачена на два белосилкови Василковн стъбла на Дунав. Босилекът играе важна роля в християнската практика, затова и коледарите пеят, че ще бъде капан заедно с млада бога и Босилчо Василчо. Пее се. И за явор, който цъфти с бяло мляко на пролет, ясно. Звъни като брат в Осойна, а есен бучи като рогач по планина или пък като пчела по пчелина. Няма съмнение, че тук става дума отново за световното дърво. В митологиите на някои народи то също дава мляко или до него се намира езеро с мляко. В основата на славянското дърво се намира брадва, средата, черен рой, а на върха рога от животни изпълняват и ролята на месеца и слънцето. Има варианти, в които Божата майка добива млада бога в пещера или вън от Новаграда и я пазят ангели. Или пък като търси чисто място, го намира сред стадото на Янкул Чобан. Когато надникнал Янкул Чобан, сред полугъря свети огън, а при огъня стояла Божа майка с млада бога, овчарят тутък си развил навои запелени на новороденото, но отказал да му бъде кум. Стара Божа майка поръчва на ангели да поканят за кум свети Васил, който стоял под син облак в стар манастир. Свети Васил отказал, не мога. Млада бога тежи като камък и пари като огън. Вземете си златната баклица и кумете тътък долу под бял облак, дето седи кум Иван, той много знае и много трае. При кръщаването млада бога е потопен в Йордан. Река, хванат за петата. В богоявленска песен Божа майка ражда бела бога, който веднага и кратко заповяда да потърси кон и да намери кум. В момента на раждането Черно море се разиграва, играло и вилняло, докато избило бяла пяна, а в пяната, шайка, лодка, шайката са стара Божа майка и млада бога. Морската пяна ни връща към момента на първотворенето и първоматерията, от която двамата съдружници създават земята, потопена във ведро руйно вино е чаша с жълта и бяла морска пяна, тя е урай Божина трапеза, под зеленото дърво на живота. И самата света гора се е навела над морето, за да види пак същата шайка, но в нея тоя път са и кум Иван, войчо му свети Илия, а лоткарят е сам свети Никола. Тези сцени са създадени вторично, християнството е наложило своя отпечатък върху тях, но те съответствуват на стари митологични представи и говорят не толкова за живостта на въображението на българина, колкото за устойчивостта на същностни черти от традиционната духовна култура. Раждането на новото божество понякога е представено и като изтриването на три слънца над света, които се оказват три морски кораба, Божа майка, млада бога и кум Иван. Всъщност представено ни е мирозданието, хармонично, в троада, като една средновековна трикорабна църква. Ето ни отново пред трите празника. Йорданов ден, Иванов ден, Бабин ден, които са от ветствуват на малък Даню, кум Иван и стара Божа майка. Митовете за раждането на млада бога отразяват и традиционната обредна практика при раждането. Смята се, че този момент от живота на новороденото и родилката е свързан с рискове. Актът на раждане се тълкува и като временно нарушаване на световния порядък, намесват се отвъдни сили, тъй като отвъдният свят предоставя компенсаторните възможности за равновесие. На родилките е забранено да излизат нощем или ако излязат, трябва да носят ръжен, който ги предпазва. В песни се пее за Божа майка, която излиза да пере и простира пелени и се подпира на златен ръжен. И като простирала пелените под бял и червен трендафил, е съгледал Илия грамоломника, който загърмял и затрещел. Защо не си прикриеш очите, че лехуса дето погледне, на гора ли сте пада, а дето стъпе, трева на корен съхне. Или пък, връщайки се от вода, Божа майка заварва при млада бога три самодиви нареченци, които нижат жълтици на шапката, повой плетат и риза шият. По повод на този кръг от представи Пенчо Села.
Вейков допълва казаното за дядо Господ, Божа. Майка, например, тя е добра селянка стопанка, която знае хубаво да пере постилиците на своята рожбеа, но няма никакъв хабер за световната мисия на чедото си. Любопитно е обяснението, което и кратко дават апостолите Петър и Йоан, когато някакви мъгли и ветрове грабват Христа от нейните скути. С утешни думи те и кратко поверяват, че той е отведен на иде си, при някой майстор Зидър, да се учи да прави мостове, по които да минават хората от временния във вечния живот. Подвно конкретно обяснение на световната мисия на Божия син не биха могли да дадат тия апостоли, чинто свети дела са светия труд на селянина българин, Оран, Копан и пасенетелците. То в чуден сън на мома или при вълшебния лов на разсърдено момче по Коледа стара Божа майка е дърво, на което са кацнали три златоперести птици, светците сряда, петък и неделя. Или пък е изобразено самото световно дърво, корените му са. В дън земя, върхът му е в синьо небе, клонките му са позлатени, листата му посребрени. А на върха има вито гнездо и в гнездото е Божа майка. Тя пази гнездото и горе стои, пък долу гледа, по пътя минава войска коледари. Божа майка ги пита дали са виждали нейния син и те й отговарят, че са го видели в плен на горска дива Самодива. Горска дива Самодива е вързала млада бога с руса коса и го пие с черни очи, бие го с тънка снага и го стреля с тънки вежди. И го кара сутрин рано бос по роса. През горица зелена и над водица студена прехвърква пъстра птичка, а това е самата Божа майка, която крие млада бога. Закачила люлката на Ела и го приспала. Но закупувала кукушта, събудила го. И я прокляла Божа майка, тъй да ходиш да купуваш, да не виеш вито гнездо, а да снасяш в чужди гнезда. Или пък Божа майка пита куковицата, защо купуваш жалномилно на разбуда, там и будиш млада бога. Не искам да събудя млада бога, а два овча. Ря, стадото им е прехвърлило през дварата калинови. Не бой се, не бой, куковице. Отвръща Божа майка. Стадото им не е само. Напред върви Свети Петър, в ръка носи медна брадва. Ще се чедрянови. Коли и лескови пръти, за да вие стърги и да запира стадото. Той сам ще издои бяло мляко, ще го подсеири и ще дава на пътници дръмници брод сирене. Свещеното стадо понякога е водено и от сам си Господ, а на крилата му са пак светци, ще го запират, за да доят мляко, с което ще къпят млада бога. Подсъването и добиването на масло от мляко бележат прехода от природа към култура, архаични са и медните сечива, медната брадва в ръцете на Свети Петър, или Иван, и представляват реминисценция от каменно-медната епоха, привършила окончателно за Европа някъде около Троянската война. Известно е, че жреците на Юпитер са си служили само с медни и бронзови сечива. Сама Божа майка кани момците коледари на трапеза, яще и пиете и запейте нова песен. Чедави! Слуша гора и вода, из гората, птичките, из водата, рибите. Целият свят взема участие във възшествието на млада бога, затова гора трябва да се мисли като горе и планина. Но едно дърво не послушало, нарушило тържествения момент, познатата ни треперушка трепетлика. И както Господ, така и Божа майка я прокляла от сега до века да трепере и с вятър, и без вятър. И куковицата, и яворът са прокълнати заради неподчинение. Тези легенди за потекло, притъкмени към раждането на млада бога на Коледа, го сочат като обновяване на изначалното време на сътворението. В благословията на коледарите стара Божа майка дели културното благо с орехова черупка, и то на висока могила. Или пък на трапезата, където отслужва Божа майка, са се събрали всички светци. Тя ги поделя, но светците вдигат крамола, набеждават за най-свъдлив грамоломника Илия или Петър и всички хващат обвинения, задънват го в бъчва или в меден ковчег и го тласкат по бял Дунав. Когато Божа майка дели двама братя светци, още. Теният се превръща в Елен, когато другият брат убива. Единен по всички български краища е и митът за чудната риза па мома, дарена от Божа майка. Момата ето сред войновото равно двория Бълчица, то е звезда зорница на небето. На пазвите на ризата и кратко грее ясно слънце, на плещите, тъмен месец, на полите са обнизани ситни звезди. Запитана от дружките си на кладенеца или на хорото дали сама е такала тази вълшебна риза, момата отвръща, че е бавила млада бога и затова Божа майка я дарила. Момата има и име, е Маранчнца или Бендия. Бендия навярно е отглас от името на тракийската богиня Бендида, при траките се среща и лично име Бендис. Повечето женски персонажи дублират своите функции и фолклорното ново на съществуването им ги уеднаквява, но не ги обезличава, защото те притежават устойчива характеристика и място в противопоставенията смърт-живот, природа-култура, долу-горе и тънстара Божа майка идва от златен. Трон и е на златни колца, ще обхожда света гора и ще кумува, докато старата Юда идва отдолу, от морето, граби и язди се урелен. Спрямо световното дърво рай стара Божа майка е ориентирана горе. Верткалата на световното дърво организира и социума, продукт на класово общество е песента за ходенето на стара Божа майка в рая, популярна и като средновековена покрив. Тя е седнала да вечеря с ясното слънце и с брат му месеца. Досеща се за мъртвите души, иска да ги пригледа дали и те имат за ядене и пиене.
иска от Господ ключовете на рая, отключва и вижда, че всички седят наред-наред, бедните ядат и пият, а богатите завистливо ги гледат и им предлагат: дайте ни от вашето ядене и пиене, да ви дадем от нашето злато и сребро. Бедните не се съгласявали на такава сделка. Изглежда, че това се е понавило и на Божата майка, защото тя се върнала обратно и заключила райбо. Жия. Можем да си представим с какво удоволствие ко. Ледарската дружина е пеела тази песен. Нищо повече не е казано, но и така е ясно, този свят не е добре устроен, ала има видов ден, когато сметките ще бъдат уредени. Интересен път извървява думата рай. Рай е световното дърво, чрез което хаосът става космос, порядък, по-късно означава само отвъдния свят, днес, място, където блаженствуват праведниците след смъртта. Отвъдният свят съществува в митовете не само като своеобразен резервуар на тайни и на безсмъртието, но и като компенсация на видимия свят, и като необходимост за световната хармония. Райко, ясното слънце. Слайчице Райко, мил сипе. Нали ти мама поръча, допладне ясно да грееш, отпладне в облак да заидеш. Мил бобро и със следите от култа към слънцето по пашите земи. Познат на почти всич. Ки племена и народи по земята, още в орнаментите от първите глинени съдове от иолита се откриват неговите символи, кръг и квадрат, кръст и свастика. Знакът на слънцето е втъкан във възглавни. Ците, шевиците на ризите, популите на сукманите. В Тракия има булчинска риза, наречена слънцето, месецът и звездите, има и песен, в която косе мосът е привлечем, за да бъде описана хубостта на ледна мома, на пазвата и ясно слънце, сред вой новото равно двори, на плещите и кратко тъмен месец, сред войновото равно двори, на полите и кратко дребни звезди, сред войновото равно двори. Слънцето е въртящият се кръг от запалена слама на Еньов ден и в нощта на Сирийца, той е колелото от каруца, на което въртят кучетата на Песи понеделник, той е краваят на Купраля, дарен на коледарнте. Енеолитният човек от селищната могила в Овчарово, Тър. Говищко го е нарисувал като с детска ръка, кръгче с графит и лъчи като разпилени коси на дете, слънцето е винаги младо, то е от божествените деца. Намираме го и върху Присковската и Преславските зидове наред с графити, в които стражниците изписвали своите плътски желания. Навярно, защото и слънцето е дарител на плодородието. В многобройните еленчета, бронзови статуетки от времето на траките и графити от средновековни църкви също. Така виждат проява на култа към слънцето. Но кое е наше и кое е чуждо, привнесено в представите за Бога Слънце? На този въпрос своя пол. За не може да отговори дори древногръцката митология. Защото слънчевият бог Аполон има източе произход. А по своята същност тон се противопоставя на Нонси и се е затвърдило схващането, че макар двете Зевсовни деца да имат различен произход, Аполон – малоазийски, а Дионисий – местен, балкански, аполонизмът е специфичният фокус на олимпийската система въпреки хтонсма – дионисиевското начало на старогръцката митология. Светлият Олимп на древните гърци хвърля своя благородна светлина дори в царството на мъртвите, има нещо в него от безметежната цивилизация на остров Крит, векове недосегаема за варвари. Богът Слънце на българите е единствената сигурна досега пресечна точка на митовете на пребългари и славяни с митовете на завареното население. От времето на плочките на тракийския кон. Никтонизмът при траките е подчертано силен въпреки наличието на светилища на Аполон. Малко вероятно е култът към Хермес да има соларен характер. Но славяните имат Слънце цар, което наричат Дъжбог и е син на Севарок, бог на светлината е също така Хърс. Името на Севарок е надраскано върху дъното на съд от царевец, очевидно той било достояние на българските славяни и култът към това божество е свързан с огъня. В един от своите аспекти пребългарският тайгра също е слънчев, звезда, г, а Каган Михаил е от Слънчев град. Докато при савяни и траки богът слънце е божествено дете, при пребългарите не е така и на графитите от Приска и Преслав го виждаме из брада. И в наши дни слънцето е познато с името Райко. Към Райко ясното слънце отправя своя кръст. Рано сутринта урачът, преди да заоре, и изгряващото слънце с песен са посрещали коледарски дружини на Коледа. Защото рожденият ден на младото слънце е Коледа, някои извеждат името и празника от колокръг, слънце, а също така и името на месец. Януари коложек, когато са се палели колела. Едва ли това е така, но датата 25 декември е твърде близко до най-дългата нощ от годината, тя е била праз. Нувана от народите на средиземноморската цивилизация като ден на Бога Слънце. Единствено на този празник българите пеят песни, възхваляващи юнак храбро, който е надминал ясното слънце, и мома, която го надгряла с хубостта си. Те звучат днес като победни химни и трудно се долавя първоначалният им смисъл. Денят и нощта ли се състезават, сета? Ръта и новата година ли, или нови представи за слънчевия бог като конник трябва да преодолеят стари? Състезанието внася драматизъм, първите дни. От новата година се представят като време на сътворението, съществува хаос, от който ще се получи порядък, и двубоите са между двете начала, старото и новото, светлото и тъмното начало на живота.
Доколкото ни е известно, двата мита са познати само на българите, а слънцето конник като представа идва от прабългарите. При тях той е конник, на главата на коня от мадарския релеф, в който виждат и тангра, е имало златен слънчев диск, множество амулети конници, намерени случайно и при разкопки в българските столици, пак са образи на слънцето. Най-добре личи това в конникът слънце на граф Ит от Преслав. Както в гръцката митология слънчевите божества са две, Аполон и Хелиос, което е персонификация, така на българите го познават като Райко и като ясното слънце. И като Горчо. Нарича се така, защото мястото на слънцето в световното дърво е на върха, горе. Затова и фладанка от средна северна България кравайът на Купраля е символна. Слънцето. Втори самият кравай, богато орнаментиран. Е пак слънцето, затова, когато благославят, го въртят в ръце. Познат в Тракия обичаят зора звезда 4 или гора, който ни отпраща пак към Горчо. Но и Райко е една персонификация на славянското рай като световно дърво. Като част от световното дър. Во слънцето може изцяло да го представя, затова множество обредни песни, наричания и игри са ориентирани по слънцето. Така започва една всеприз. Пътът с достоинствата си лазарска песен, унедини слънце грее, то не било ясно слънце, най ми била сама неда. В бая и е от Чепеларе порядъкът се свързва с порядък в световното дърво, солнце на Беорце, сорце на Еместок или самото слънце е богородично яйце. Нека припомним представата за Божа майка като птица, откъдето идва и този паралел. И младоженците на всяка българска сватба се сравняват с две слънца. Слънцето е мерило, и за пространството, и за морала. То е прерасна луфа. Символ, символ на душевна чистота, слънцето грее калта, но кал не става. То бди за световната справедливост. В жетварска песен го възпяват като Райко мил син, комуто слънчевата майка е поръча. Ларано да залезе, а той нарушило за ръката, защото е гледало несправедлива делба между братя. Слънцето почти винаги е ясното слънце и е единственото божество, което преодолява хтонизма, земното притегляне на заземената ни митология. Една късна негова трансформация е прикрита чрез името на пророк Илия, което е близкозвучащо с думата слънце у средновековните гърци. Подобен е случаят със съвпадението на първоначалните букви на Исус Христос, Син Божий, Спасител, което на гръцки означавало риба, затова и тя била въведена като символ на Спасителя. В песни се разказва как грамоломник Илия се разболял, 3 години вятър не вяло и дъжд не валяло. Вариант от Стрелджа, Ямболско, знае за сестрата на грамоломника, която тръгнала да търси лек. Срещнала я Божа майка и я попитала, накъде си тръгнала по това време, по Коледа? Болен лежи свети Илия, 3 години лежи и 3 години вятър не вя, дъжд не валя, пепрогарема, ти да идеш натък долу, дето засяда ясно слънце, дето си мие бели ръце и дето му пада бяла пяна. Да вземеш бяла пяна, да полееш свети Илия, че да оздравее. Отчетливо е очовечаването на слънцето. В други варианти Божа майка съветва майката на разболелия се светец да събере всички диви и кошути, да се издои мляко, с което да бъде запоен и излекуван грамоломника. Ще рече, че наистина са прави онезеи, които виждат в селенчетата символи на слънцето, че графитите в Приска и Преслав отразяват действителни митологични представи, като ни изобразяват Елен и слънце заедно, че познатата и на русите от севера жертва Елен на Илин ден или Петров ден е жертва на едно слънчево божество, че на фолклорно ниво Перун грамовержеца и дъжбок се сливат в едно като върховен бог слънце, че е. Могат да се приведат още съображения, но спираме, признавайки, че не е ясно кое е причина, кое е следствие. Все пак не ще пропуснем да отбележим, че в коледни песни стара Божа майка се мъчи от Игнажден до Коледа, за да роди Сеур Елен с златни рога. Тук инто църквата е успяла да промени, нито пък езичеството е поискало да се прикрие. Слънцето още е и кум. А срещу момата, тръгнала на бял Дунав за вода, идват 2 змея облака, които се оказват слънцето и брат му месецът. Вга. Танките той петел, крава, овен и самотото във всичките си прояви в митовете на българите остава като загадка.